Вече войната в Украйна е 4 години. Невъзможно 4 години да има същото патриотическо чувство и такова вдъхновение, както беше от началото на войната. Абсолютно е нормално, че доброволците свършиха, хората по принцип свършиха и тук също трябва да обясним малко контекста, защото Украйна е ужасно голяма страна. Линия на фронта, тя е на 1000 и нещо километра, т.е. поброете то 4 пъти, а ти да минеш, нали? България. Трябва да сложиш 3 линии на фронта, минимум. Нулата, както ние казваме, първата линия на фронта, втората и трета. Това казваме само за тези хора, за войници, които седят в окоп. Хора трябват и в тила, които обезпечават логистиката, производството на оръжието, доставката. Тежката мобилизация показва само едно, че във войната нищо няма хубаво. Хората ги е страх да воюват и това е абсолютно природно.